Лапшева, преподавател по политическо поведение, избирателни системи и изборна администрация в Софийския университет. Здравейте и добре дошли, госпожа Нушева. Заедно слушахме госпожа Камелия Нейкова. Този променен изборен кодекс, който връща хартиената бюлетина на въоръжение в нашия изборен процес, ще създаде проблеми на машините. Но и доста съмнения ще породи за резултатите от изборите, за повишената възможност за манипулация на изборите. Да, за съжаление и така. Ще създаде затруднения на около 70 000 членове на изборната администрация. Нека не забравяме, че всъщност, когато говорим за изборна администрация, тук трябва да включваме и Централната избирателна комисия, която работи постоянно, но и районните избирателни и секционните избирателни комисии, чието членове наистина съставляват една армия от хора, мобилизирана в рамките на изборния ден, около 70 000. Значителна част, всъщност всички тези хора са представители на политическите партии, които ги номинират и които на практика в рамките на последната седмица, събота или неделя, преди изборния ден, са организирани в някакво обучение, което продължава на практика около 1-2 часа. Не можем да сме сигурни и сигурно е наивно да искаме да прочитат изборния кодекс всички тези хора, които ще бъдат членове на секционните избирателни комисии. Така е. Само, че добре е, когато разглеждаме този въпрос за организацията на изборния процес, да се реферираме и към това как се прави в другите държави. И в устойчиви демокрации, и в държави, които тепърва изграждат своите демократични правила и процедури. Африканските държави също са един такъв пример, в който се полагат много усилия за това хората, които участват в изборната администрация, да са добре обучени. Има държави, в които обучението на секционните избирателни комисии се организира в рамките на няколко дни. Тук, разбира се, става въпрос за държави, в които нивото на образование не е толкова високо. И въпреки това се полагат достатъчно усилия, за да могат да бъдат компенсирани тези дефицити. В България ние сме в една ситуация, в която, за съжаление, политиците, които променят изборното законодателство, неглижират едно основно правило – да съблюдават изискванията за устойчивост на законодателството. Това е елемент от принципа за правовата държава. И освен това да съобразяват препоръките, които международни организации са създали по отношение на организацията и провеждането на изборния процес. Винаги с изключително така раздразнение политици в парламента реагират тогава, когато им напомняме, наблюдатели, експерти, им напомняме за това, че трябва да се спазват международните стандарти за промяна, за организиране на изборния процес, включително и по отношение на промяната на изборното законодателство. Какво направиха нашите депутати? Мнозинството, което беше събрано за промяна в изборния кодекс сега, на практика промени много съществени технологични елементи от изборния процес, неглижирайки предупреждението за това, че поне 6 месеца преди изборите не трябва да се пипат правилата, за да има достатъчна степен на подготвеност, на информираност на всички участници, включително и на избирателите. И другото нещо, което ми направи изключително силно впечатление, нежеланието на народните представители да поканят представители на Централната избирателна комисия, когато се обсъждаха промените в изборното законодателство. За да може да бъде попитана тогава Камелия Нейкова, например, технологично възможно ли е да бъде осигурена хартия за бюлетините, да бъдат създадени бюлетини, така че да отговарят на спецификите, на характеристиките на хартияните бюлетини. Всъщност, не знам дали си даваме сметка, но ние в момента сме в ситуация, в която ще имаме три вида бюлетини. Хартиената бюлетина, отпечатана от БНБ, електронната бюлетина на екрана, която е идентична с хартиената бюлетина, и вече машинната бюлетина, отпечатана,
която ще изглежда по съвършено различен начин. И Централната избирателна комисия е поставена в ситуация, в която да опитва да така да дава обяснения за това, че ще се справи добре, ще положи всички усилия. Естествено, че ще положи, но всички от Централната избирателна комисия са изправени в буквалния смисъл на нокти заради изключително така затрудненото положение, в което са поставени. И по отношение на осигуряването на машини, и по отношение на обучението на хора, които на практика са излъчени от политическите партии, които се заменят в последния момент и дори понякога отиват необучени в изборния ден. Централната избирателна комисия в края на краищата ще понесе негативите, вероятно, и от начина, по който ще бъде организирано видеонаблюдението. Между другото, по тази тема... Това е много важният въпрос, защото на всички наши съмнения, че връщането на хартиената бюлетина ще даде възможност да се използва един маниер, който се казва излез за малко, да изпушиш една цигара навън и да се сложи нещо във урната допълнително, което не отговаря на конкретната воля на конкретен избирател. Или пък да се бележат като недействителни бюлетини, иначе действителни при преброяването. Това видеонаблюдение ще минимизира ли съмненията, ще ги анулира ли? Вижте сега, така както е въведено видеонаблюдението, всъщност то трябва да се реализира в края на изборния ден, тогава, когато се преброяват бюлетините. Като цяло аз имам редица така съмнения относно ефективността и смисъла от подобна практика. Ако опитаме да видим в кои държави се прилага видеонаблюдение и как се реализира и дали има доверие в изборния процес, не са много добрите примери. В Русия можете да видите подобна практика, в Азербайджан можете да видите подобна практика, можете да видите прозрачните урни в Азербайджан. Това дава ли прозрачност на изборния процес? Категоричният отговор е не. За съжаление, и не повишава доверието в изборния процес. Взаимният контрол между членовете на секционните комисии, външният контрол от страна на наблюдателите, на застъпниците на партиите, са онези утвърдени елементи на контрол, който се осъществява в рамките на изборния процес. Когато говорим за използване на електронни технологии, адекватният инструмент за външен контрол е проверката на изправността на софтуера. Дали софтуера коректно отчита изборните резултати, а не броенето на някакви разписки, които ние определяме веднъж като разписки и следващ път по волята на законодателя като машинни бюлетини. Големият проблем в нашия изборен процес е, че всъщност политическите партии опитват през изборното законодателство да пренаписват правила на играта, които по тяхна преценка биха създали по-добри условия те да получат по-висока избирателна подкрепа. За съжаление, това не може да се получи по този начин. И другия голям проблем е, че ние непрекъснато усложняваме нашето изборно законодателство в опит да решим други проблеми на изборния процес, каквито са купуването на гласове, контролирания вод. Те не могат изцяло да бъдат решени през технологията на гласуване и през промени в изборното законодателство. За съжаление, още един проблем трябва да посоча, че всъщност липсва стратегически подход на законодателя по отношение на изборния процес. Липсва разбирането за това, че законодателството трябва да бъде променено в период на спокойствие, тогава, когато не се провеждат избори, след една широка дискусия, проведено и с участието на всички заинтересовани. Това важи за всички законодателни решения, не само за избори. Това е дефицит на целия ни законодателен процес. И всъщност какво се получава? Ние имаме един изключително тромав изборен кодекс, изключително обемен,
който съдържа редица правила и процедури, изисквания към членовете на секционните комисии, които не се знае защо са включени. Хората от секционните комисии не знаят защо са включени. Част от тях са включени, за да възпрепятстват индианска нишка, замяна на бюлетините, някакви други манипулации върху бюлетините. Част от тези промени всъщност затормозяват работата на изборната администрация, но за съжаление не успяват да възпрепятстват практики като купуване на гласове, контролиран вот, защото това са сложни социални проблеми. Сложни социални проблеми и въздействия стоят зад купуването на гласове и контролирания вот. И какво се оказва? Че ние имаме изборен кодекс, който непрекъснато се променя от към древни технологични детайли, които до голяма степен затормозяват работата на секционните комисии и на следващите нива от изборната администрация, но нямаме решение на изключително важни въпроси, като, например, избирателните списъци. Ние имаме ли избирателен регистър, създаден за целите само и единствено на изборния процес? Не. Това е въпрос, който наблюдателите поставят в продължение на вече две десетилетия. На първо място винаги този въпрос се посочва, например, от Асоциация Прозрачност без граници. Защото това е основата на изборния процес. Ако ние нямаме точни избирателни списъци, които поставят ред в това как гласуват избирателите, къде се намира избирателя в списък, който живее, избирател, който живее в страната, избирател, който живее в чужбина. Ако ние нямаме избирателни списъци, които наистина добре успяват да отработят въпроса с така наречените мъртви души, няма как да разчитаме на това, че в последствие ще имаме до високо доверие в изборния процес. Защо политиците отказват да прочистят избирателните списъци от мъртвите души или поне да ги синхронизират с данните от последното преброяване? Какъв им е мотива? Каква е ползата да не правят това? Всъщност, подобни раздути избирателни списъци позволяват да бъде гласувано от името на избиратели, които не живеят в страната или които не са отишли до урните. Това е жалката истина. Тогава, когато в едно населено място живеят 50 души, а иначе по номинални данни, по данни на регистъра население на ГРАО са примерно 300, ако останалите живеят в чужбина и се знае, че те няма да дойдат в изборния ден да гласуват, е възможно, и тази практика се случва, да гласуват от името на тези избиратели други хора или членове на секционната избирателна комисия да отмятат, че са присъствали, да отбелязват списъка и да пуснат бюлетина, или някой друг да дойде с личната им карта, защото и това да, са виждали наблюдатели. Тестетата с личните карти бяха проблем на последните избори по данни на наблюдатели. Другият голям проблем, на който така народните представители не обръщат внимание. По какъв начин се определят границите на избирателните райони и броя на мандатите? Ще стане ли сега страшно, Лелия, като се направят промените? Вероятно, част от политическите партии така ще бъдат изненадани и могат да опитат да, така, да използват тази промяна като част от своята стратегия в пиар кампанията, но не би трябвало. Всъщност промяната на избирателните, на броя на мандатите в избирателните райони е изключително належаща, за да може да бъде гарантирана равната тежест на мандатите. В момента ние имаме едно сериозно изкривяване поради две причини. Едното е поради миграционните процеси. В част от големите градове избирателите са се насочили, увеличило се населението, броя на мандатите е по-малък, така че промяната в броя на мандатите към градовете с повече население всъщност е действие, което е в синхронизация с изискването за справедливост на изборния процес. Дали в края на краищата това трябва да се случи, защото така е справедливо. Но знаете каква е разликата? Тежестта на мандатите трябва да е еднаква. Но
Разликата между броя гласове, които стоят зад един софийски депутат и разликата в един депутат от Добрич, да кажем. След малко ще говорим с Деница Сачева, тя е от Добрич. Именно заради това е необходимо да бъде извършена тази промяна в броя на мандатите. В края на краищата еднакъв брой избиратели трябва да избират един депутат. Така че тук тази промяна е наложителна именно за да бъде гарантирана справедливост и равнопоставеност. Но нещо друго искам да отбележа. Имаме една защитна клауза, така наречена защитна клауза в изборния кодекс, срещу изключително намаляване на мандатите. Минимум 4 мандата трябва да има в един избирателен район по сегашния кодекс, за да не се окажем в ситуация, в която избирателите на практика ще избират примерно 2 или 3 депутати и пропорционалната избирателна система на практика се обезсмисли, изпразва от съдържание. За да бъде решен този въпрос, всъщност е необходимо едно много по-смело решение, а това е окрупняване на избирателните райони. Това е едното от решенията. Така че наистина да бъде гарантирано това, тази еднаква тежест на гласа. От парламента или от президента, който... И сега тук опираме до въпроса. В цивилизования свят подобна промяна се извършва след участието на създаването на група от експерти, статистици, географи, социолози, математици, така че този процес да бъде достатъчно прозрачен и да има наистина експертиза, която стои, солидна експертиза, която стои зад решението. В нашия изборен кодекс е останало положението, предвидено от началото на 90-те години, при което президентът е разглеждан като онази външна фигура, арбитър, която би могла да реши този въпрос. Тук също е необходима промяна в изборния кодекс. Добре, понеже изтича времето ни, един кратък отговор на последния ми въпрос. Ако на тези избори пак се получи същото съотношение в невъзможност да бъдат съставени стабилни мнозинства и излъчено правителство, ще е края на този модел на политическата система, казва от известно време лидера на най-голямата партия Бойко Борисов. От друга страна, вече имаме позивните за референдум, за Велико народно събрание, който да реши въпроса с президентската република. Време ли му е, място ли му е на този въпрос? Изобщо не е времето и мястото подобни въпроси да бъдат решавани в рамките на предизборна кампания, защото тогава политическите страсти се нажежават. И аз искам да призова и народните представители, изобщо политиците, а и експертите, да бъдат много прецизни, когато говорят за промяна на политическата система, криза на политическата система, криза на партийната система, да не объркват базисни понятия, защото промяна на политическата система не може, представлява нещо съвършено различно и не може тук така лесно да се спекулира с подобни понятия. А иначе, за всички е ясно, че въпроси за референдума, свързани с президентска република или с еврото, са въпроси, които са част от стратегията на политическите партии, които губят или пък политическа подкрепа и желаят да я повишат, повдигайки такива чувствителни теми. И гарнират с малко популизъм. Да. Своите послания. Добре, благодаря ви. Ще се срещаме отново в ефира на Хоризонт, тъй като изборите са след 2 месеца. Времето за политическите формации лети бързо, за избирателите не толкова, но за тяхната правилна ориентация в политическото време и пространство ще ни трябват не само думите и посланията на политиците, но и критичния поглед на експертите. Предложихме ви го в неделя 150. Наш гост беше Ваня Нуш, преподавател по политическо поведение, избирателни системи и изборна администрация в Софийския университет.